вечер на всички. Да кажа от сърце, да ви кажа, че много се радвам отново да сме заедно. Когато бяхме в Боровец, идвайки, моя син вика, бе, тия хора имат вкус, знаят къде да се събират. Сега, идвайки насам, вика, бе, тия хора верно имат вкус, виж къде са ни докарали. Много е хубаво, наистина, мястото е чудесно. Наистина е много хубаво, когато мине толкова време и не се забравят хората, които са били заедно. След такава среща, аз мога да ви кажа само едно на здраве. От тук на там можем да пеем, можем да танцуваме. Зайди, зайди, ясно слънце, зайди, помрачи се. Трябваше да дойдеш, когато се разлива червено.